إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما. Наистина хвалата принадлежи на Аллах. Ние възхваляваме Аллах и търсим помощ и опрощение от Него. Прибягваме към защитата на Аллах от злините в душите ни и прегрешенията в делата ни. Когато Аллах напъти в правия път, никой не може да го отклони. И когато Аллах отклони от правия път, никой не може да го насочи във верния път. Свидетелствам, че няма друг достоен за поклонение, освен Аллах. Един е Той и няма съдружници. Свидетелствам също така, че Мухамед саллалаху алейхи васалем е негов раб и пратеник. И както Муса алейхи салату васалам се обърнал към Всевишния Аллах, повелителю, разтвори градта ми и улесни моята мисия и развържи възела на езика ми, за да разбират словото ми. И в същата сура, аят 114, е казано: повелителю, надбави ми знание. Всевишният Аллах в сура Ал-Ахзаб е казал: о, вие, които повярвахте, бойте се от Аллах и изричайте правдиви слова. Тогава Той ще поправи делата ви и ще опрости греховете ви. Който се покорява на Аллах и на Неговия пратеник, той постига велико избавление. И е казал още Всевишния Аллах в сура Ал-Бакара: и не смесвайте истината с лъжата и не скривайте истината, когато я знаете. И е казал Всевишния Всемогъщ Аллах: помнете моята благодат, с която ви обсипах, и спазвайте своя обет към мен, за да спазвам и аз своя обет към вас. И само от мен се страхувайте. И нататък. Асаляму алейкум ва рахметуллахи ва баракату. Скъпи братя, с позволението на Аллах, пречист е Той и Всевишен, ще продължим с тълкуването на хадиса, в който се съдържа цялата наша религия. До тук разгледахме две от основите на исляма. Първата – «Ля иляха илляллах ва Мухаммадан Расулуллах» – няма друг достоен за поклонение, освен Аллах, и Мухаммед е пратеник на Аллах. И втората основа – намазът и неговите условия. В днешната лекция, с позволението на Аллах, пречист е Той и Всевишен, ще се запознаем с третата от основите на исляма, а именно зекят. Зекятът, аззекяту, се определя като предаване на владение темлик, което е част от имуществото, и тази част представлява 2,5% от имуществото, което е равно или превишава имуществения ценз нисаб, по отношение на който е преминала една лунна година. Зекятът е предписан във втората половина по хиджри, във втората година по хиджри, след заповедта за говеенето и зекятул фитр. В свещения Коран заповедта за плащането на зекят е свързана с заповедта за изпълнението на намаза, което показва важността на тази основа. Ето защо за онези, които трупат богатства, пари, злато и сребро и не плащат зекят, Всевишния Аллах е казал: Бисмиллахир рахманир рахим.
والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. И онези, които трупат злато и сребро и не раздават от него по пътя на Аллах за мъчителни страдания. Зарадвай ги с мъчителни страдания. В деня, когато техните съкровища ще бъдат разтопени в огъня на Джехеннема, и тя ще бъдат жигосани челата и хълбуците и гърбовете им. Ще им бъде казано, това е, което трупахте за себе си. Вкусете каквото сте натрупали. Сура Ат-Тауба 9:34 и 35 аят. Пратеникът на Аллах, салаллаху алейхи васалем, е казал, Ма мин сахиб дъхаби вала фиддатин ла юадди минха хаккаха илля иза кана йомул киямати суффихат леху сафаиху мин нарин фа ахми алейха фи нари джаханнама فيكوى بها جنبه وجبينه وظهره كلما بردت عيدت له في يوم كان مقداره 50,000 سنة حتى يقضى بين العباد فيرى سبيله إما إلى جنة Имма илал дженнети ва имма илан нари. В деня каямет за всеки притежавал злато или сребро, който не е дал дължимото от своето имущество, от това злато или сребро, непременно ще направят огнени пластини и ще ги разтопят в пламъците на Джехеннема, и ще започнат с тях да обгарят неговия хълбук, чело и гръб. И когато те изстинат, всичко това ще се повтаря за него в течение на ден, равен по продължителност на 50 000 години, докато не завърши съда над рабите на Аллах и не покажат на този раб неговия път или в дженнета, или в джехеннема. Този хадис е сведен от Муслим 22:90. Плащането на зекят е задължение фарс за всеки свободен мюсюлманин, имащ юридическа отговорност, което означава пълнолетен и дееспособен, вменяем, защото в противен случай човека няма да има юридическа отговорност. Също така, той трябва да притежава имуществен ценз, нисаб, от пари или стока за продажба, чиято ценност е еквивалентна на нисаба. Течение на една пълна лунна година. Този имуществен ценз нисаб от пари или стоки за продажба трябва да превишава дълговете и базовите лични нужди. Това законоположение хукум в шариата, възприето от учените улема в месхеба на имам Абу Ханифа рахимехуллах, е установено от Асар, в който се предава следното. Веднъж в месец Рамадан Осман ибн Афан радиаллаху анху изнесъл проповед хутба, в която казал: Месецът на вашия зекят дойде, така че който има пари или имущество достигнало нисаб и в същото време има дълг, то нека пресметне и изчисли парите си спрямо това, което дължи, а после да заплати зекят върху останалите пари. Всичко това се е случило в присъствието на сподвижниците ради Аллаху Анхум и никой от тях не е възразил и не е отрекал казаното от Осман ибн Афан ради Аллаху Анхум. И това постановление хукум е било
прието единодушно с иджма от тях. Този асар е сведен в книгата Бадай ас-Санаи фи Тартиби аш-Шари', том 2, страница 6, авторът е Аляуддин Абубакър ал-Касани. И така, под превишаващи дългове се има предвид тези, които биха намалили имуществото на мюсюлманина до степен по-ниска от имуществения ценз нисаб. Ако човека притежава имуществен ценз нисаб, независимо от дълговете, зекята си остава задължителен върху неговото имущество, което превишава дълговете. Освен това, тук се имат предвид дълговете към хората, а не религиозният дълг във вид на изкупление кефарет, обет нездер, задълженията към поклонението хадж и така нататък. Следователно, дълговете, дължащи се на обет или под формата на изкупление, не премахват задължението за плащане на зекят и такъв дълг не се приспада при изчислението на имуществото, облагаемо с зекят. И парите, заделени за общи разходи, такива като храна, плащане на наем за квартира, образование и обезпечаване на семейството на факат, също не се приспадат. Този хукум е сведен в следните книги. На Алкасани, Бадай ас-Санаи фи Тартиб аш-Шараи, Ихтияр на Маусили, Хадайя на Абидин, Зейляй Таби Хакайк. А под базови лични нужди се разбират личните предмети, които не са имущество облагаемо за зекят. Например, собствен дом, мебели, дрехи, автомобил, оборудване, което се използва в професията, или всякакви лични вещи, такива като книгите или дори недвижимост, закупена без намерение за препродажба. Ако нещо е закупено за препродажба, то се смята за стока за продажба и поради тази причина попада под категорията на имуществото, облагаемо с зекят. Това са решенията на учените улема от месхеба на Абу Ханифа. Абу Ханифа, рахимахуллаху та'аля. Имущественият ценз нисаб бива два вида. Първият вид е нисаб уджубу зекят. Той обозначава минималното количество имущество, за което е задължително плащането на зекят, в частност от парично имущество, злато, сребро, налични пари и така нататък, животни и стоки за продажба при условията на горе споменатото. Втория вид е нисаб херманис зекят. Това е минималното количество имущество, посредством което човека престава да бъде подходящ получател на зекят, въпреки че това още не означава, че той е длъжен да плаща зекят. Това е същото количество имущество, което е и в първия вид, но тук се отчита всеки вид имущество, освен базовите лични нужди. Това също е от месхеба на имам Абу Ханифа, рахимахуллаху та'аля. Например, общата стойност на паричното имущество, животните и стоките за продажба, категорията имущества, за които е задължително плащането на зекят, е по-малка от имуществения ценз нисаб. Но при това човека има допълнителен участък земя, закупена не за препродаване, което означава, че не е стока за продажба и тази земя има такава стойност, че ако се прибави към по-рано определеното количество, т.е. категориите, за които е задължително плащането на зекят, то общото имущество ще превиши имуществения ценз нисаб. Тогава такъв човек ще има имуществен ценз нисаб херманис зекят. Това означава, че той не може да получава зекят, но в същото време той няма имуществен ценз нисаб от джуби зекят, което значи, че той не е длъжен да плаща зекят. Съответно, централното условие, обединяващо всички подходящи получатели на зекят, е притежаването на не по-малко от имуществения цен нисаб херманис зекят.
А условието, което задължава човека да плаща зекят, е притежаването на повече от имуществения ценз, нисаб от джуби зекят. И така, Аллах пречист е Той и Всевишен е казал в свещения Коран. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. Вземи от техните имоти милостиня, за да се пречистят с нея и да им се въздаде. Сура Тауба, 903 аят. В качеството на зекят се дава само част от имуществото, а не цялото имущество. Зекят се дава от определени видове имущества, които са разяснени от свещения Коран и пратеника на Аллах, саллаллаху алейхи и васелем. И зекят не се дава във всяка ситуация, а само при определени условия. Изплащайки неголяма част от своето имущество, човек изпълнява една от основите на исляма. Давайки зекят, човек очиства своята душа от скъперничество и алчност. Давайки зекят, човек очиства страниците на своите свитъци от греховете. Пейгамберът алейхи салату ес-салям е казал: "Ас-садакату тутфиул хатиате кама ютфиул маун наре." Милостинята зекят изчиства греховете, така както водата гаси огъня. Този хадис е сведен от Тирмизи 26.16, Ибн Маджа 39.73 и Ахмед Ибн Хандъл 5/248. Най-добрата милостиня е зекята. В хадис ул-Кудуси Всевишния Аллах е казал: وَمَا تَقَرَّبَ إِلَيَّ عَبْدِي بِشَيْءٍ حَبَّ إِلَيَّ مِمَّا فَتَرَضْتُهُ عَلَيْهِ. Най-любимото от всичко, което би сторил моят раб в стремежа си да се доближи към мен, за мен е това, което аз съм вменил като задължение. Този хадис е сведен от Аль-Бухари, 6502. Например, един рекат фарс намаз е по-добър, отколкото един рекат доброволен нафиле намаз. Зекятът изчиства греховете на човека. Зекятът съдържа в себе си благодеяние към хората. Плащайки зекят, човека прави добро на друг човек и влиза в категорията извършващи добро. Всевишният всемогъщ Аллах е казал: وَأَحْسِنُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. Вършете добро, тъй като Аллах обича добродетелните. Сура Аль-Бакара 2, 195 аят. Зекятът също така сплотява хората. Когато бедните получават нещо от имуществото на богатите, от техните сърца изчезва злобата по отношение на богатата част на населението. Когато плащат зекят, хората получават блага от небесата. Пейгамберът алейхи салату ес-салям е казал: وَلَمْ يَمْنَعُوا زَكَاةَ أَمْوَالِهِمْ إِلَّا مُنِعُوا الْقَطْرَ مِنَ السَّمَاءِ. Ако хората престанат да дават зекят от своето имущество, то ще се лишат от валежите на дъжд от небето. Този хадис е сведен от Ибн Маджа, 40.19 и Ал-Хаким, 4 том, 540 страница. Важното е, че в зекята се съдържат много ползи. Именно затова той е една от основите на исляма. Учените са на различно мнение относно човека, който не плаща зекят. По-правилното мнение е, че такъв човек не става неверник, ако признава задължителността на зекята. Довод за това е хадис, в който Абу Хурейра радиаллаху анху е предал, че пратеника на Аллах, салаллаху алейхи васелем, е казал: Ма мин сахиби дехебин вала фиддатин ла юадди минха хаккаха илля иза кана йомил кияма. Илля иза кана йомил киямати суффихат леху сафаиху мин нарин фахмия алейха финар. Финари джахеннама фаюква биха
جنبه وجبيبه وظهره كلما بردت أعيدت له في يوم كان مقداره 50,000 سنة حتى يقضى بين العباد فيرى سبيله إما إلى الجنة وإما إلى النار. В деня Каямет за всеки притежавал злато или сребро, който не е дал дължимото от своето имущество, от това злато или сребро, непременно ще направят огнени пластини, ще ги разтопят в пламъците на Джехеннема и ще започнат с тях да обгарят неговия хълбок, чело и гръб. И когато те изстинат всичко това, ще се повтаря за него в течение на ден, равен по продължителност на 50 000 години, докато не завърши съда над рабите на Аллах и не покажат на този раб неговия път или в дженета, или в джехеннема. Този хадис е сведен от Муслим 22.90. И в този хадис намираме указание за това, че такъв човек не се явява неверник. Ако той бе невярващ, то за него не би имало възможност да попадне в дженета. И така, правилното мнение е, че такъв човек не става невярващ, въпреки че се намира в огромна опасност. Нататък ще изброим имуществото, от което е задължително плащането на зекят. Първо, злато и сребро, 2,5%. Зекят задължително се плаща от всякакво злато и сребро, било то монети, динари, дирхами, пендари, или кюлчета, или украшения и така нататък. Тоест, от тези два метала задължително се плаща зекят във всички случаи, но зекята от тях става задължителен само тогава, когато те достигнат определено количество. Нисаб е имущественият ценз, необходим за изчисляването на прага за зекята. И се съхраняват в такова количество през една цяла лунна година. Нисаб за златото е приблизително 85 грама. Нисаба за среброто е приблизително 595 грама. Ако златото и среброто, което е налично в човек, е достигнало това определено количество нисаб и не намалява от това количество в течение на цяла лунна година, то той е задължен да плаща зекят. Зекят също така се плаща и от книжни пари, ако тяхното количество достигне стойностите на нисаба от среброто. Тоест, тук оценката се прави и се изчислява според среброто. Що се отнася до другите скъпоценности, освен злато и сребро, например бисери, изумруди, елмази, перли и така нататък, то от тях не се плаща зекят, дори да се намират много в човека. Изключение е този случай, когато човек търгува с тези скъпоценности. В такъв случай човека е длъжен да плаща зекят, защото скъпоценностите вече ще бъдат 100 к. Второ, домашни животни, а именно камили, крави, бикове, кози и овце. От тези видове животни се плаща зекят, ако техният брой достигне определено количество нисаб. За да се дава зекят за тези животни, трябва да са налице следните условия. В повечето време през годината те да са на паша, да е отминала една година от придобиването им, животните да не се използват за работа и да е налице необходимата минимална бройка. При кравите и биволите това са 30 броя, при камилите 5 броя, при овцете и козите 40 броя. А що се отнася до даването на зекят? За останалите домашни животни, като коне, мулета и други, ако те се отглеждат с търговска цел, зекят се дава върху паричната им стойност, т.е. 2,5% на 100. Но тук оценка се прави и се изчислява не както при златото и среброто. Ако човек
има от 40 до 120 овце, то зекят от тях се дава една овца. Ако човек има от 121 до 200 овце, то зекят от тях се дават две овце. Ако човек има от 201 до 300 овце, то зекят от тях се дават три овце. И след това на всяка стотна се добавя една овца. Например, ако човек има 399 овце, то той плаща 3 овце, тъй като към 300 още не се е добавила едната. И ако вече са 400, то тогава се дават 4 овце. Ако човек има 5 камили, от 5 до 14 камили, то от всяка петорка камили се плаща една овца като зекят. А ако човек има 25 камили и повече, то зекят вече се плаща от определен вид камили. Като цяло може да се каже следното. От 5 до 9 камили – едногодишна овца. От 10 до 14 години – две овце. От 10 до 14 камили – две овце. От 15 до 19 камили – три овце. От 20 до 24 камили – четири овце. От 25 до 35 – една камила достигнала една годишна възраст. От 36 до 45 камили – една камила, която е достигнала двугодишна възраст. От 46 до 60 камили – една камила достигнала 3 години. От 61 до 75 камили – една камила достигнала 4 годишна възраст. От 76 до 90 камили, две камили достигнали една годишна възраст. От 91 до 120 камили, две годишни камили. От 121, три годишни камили, а след това над 121 камили, на всеки 40 камили, една две годишна камила, а на всеки 50 една три годишна камила. Що се отнася до едрият рогат добитък, то от 30 до 39 крави или бикове се дава едногодишна крава или бик. От 40 до 59 се дава двугодишна крава. От 60 до 69 две едногодишни крави или бикове. От 70 до 79 една годишна и една две годишна крави. От 80 до 89 – две годишни крави, от 90 – три годишни крави. А след това на всеки 30 – едногодишна крава или бик, а от 40 – двугодишна крава. Трето – фурми, пшеница, ориз, ечемик и така нататък. Зекят от реколтата става задължителен само тогава, когато достигне определеното количество нисап. Всевишния Аллах е казал – وَهُوَ الَّذِي أَنْشَأَ جَنَّةً جَنَّاتٍ مَعْرُوشَاتٍ وَغَيْرَ مَعْرُوشَاتٍ وَالنَّخْلَ وَالزَّرْعَ مُخْتَلِفًا أُكُلُهُ وَالزَّيْتُونَ وَالرُّمَّانَ مُتَشَابِهًا وَغَيْرَ مُتَشَابِهٍ كُلُوا مِنْ ثَمَرِهِ إِذَا أَثْمَرَا وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِهِ وَلَا تُسْرِفُوا إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ Той е, който създаде градини от растения с асми и без асми, и палмите, и насажденията с различни вкусове, и маслините, и наровете, сходни и несходни. Яжте от плодовете им, когато са дали плод, и раздавайте дължимото от тях в деня на беритбата им, но не прахосвайте, той не обича прахосниците. 6 сура, 141 аят. Всевишният и Всеблаг Аллах е напомнил, че посевите и домашните животни са негова милост по отношение на рабите и хората са длъжни да изпълняват свързаните с тях материални задължения. Аллах е, който създаде градини от растения с асми и без асми, т.е. бустани с всевъзможни дръвчета и различни растения. Едни градини са с асми,
благодарение на които клонките на дървчетата се издигат над повърхността на земята, а други не се нуждаят от тъсми, защото в тях растат дървета с мощни стволове или пълзящи растения. Всичко това свидетелства, че градините носят огромна полза и че именно Всевишният Аллах е научил рабите да отглеждат дървчетата с сми. Дървчета и ясми. Всевишният Аллах също така е сътворил и палмите, и насажденията с различни вкусове, които растат заедно и се напояват с една вода, но се превъзхождат по вкус. От всички растения Всевишният Аллах е отделил финиковата палма и различните зърнени култури, тъй като те носят голяма полза и са основни хранителни продукти за болшинството от хората. Всевишният Аллах също така е сътворил и маслините, и наровете, сходни и несходни, а плодовете им си се различават по форма и вкус. За какво Всевишният Аллах е създал тези градини заедно с плодовете? Отговаряйки на този въпрос, Всевишният Всемогъщ Аллах е съобщил, че те са създадени за благо на Неговите раби. Ящи от плодовете им, т.е. хората могат да употребяват в храната си форми и зърнени култури, когато са дали плод, и раздавайте дължимото от тях в деня на беритбата им. Тук става дума за зекята, който се взема от урожая на определени зърнени култури, ако той достигне облагаемия минимум през зекят нисап. Всевишният Аллах е заповядал да се плаща зекята от събирането на урожая, от зърнените култури в деня на беритбата, защото срока на беритбата е подобно на времето за преминаването на цяла година. Освен това, именно този ден с нетърпение се очаква от бедняците и нуждаещите се. И през този ден за селскостопанските производители е най-лесно да заплатят задължителния зекят, защото могат без труд да отделят част от урожая, който предстои да раздадат от част, която те остават, и част, която те остават за себе си. След това Всевишният Аллах е повелил, но не прахосвайте. Той не обича прахосниците. Всевишният Аллах е забранил да се разточителства в храната, да се яде повече от необходимото и да се изяжда частта от реколтата, която селскостопанският производител е длъжен да раздаде в качеството си на зекят. Всевишният Аллах също така е забранил да се разточителства при раздаването на зекята и да се заплаща над определеното, причинявайки вреда на себе си, семейството си и накърнявайки правата на кредиторите. Изброените постъпки се явяват проява на прахошничество и излишество, което е забранено от Всевишния Всемогъщ Аллах. На него не е угодно рабите да постъпват по този начин, защото подобни постъпки на него са му ненавистни. От този прекрасен аят следва, че мюсюлманите са задължени да плащат зекят от плодовете и зърнените култури. Този зекят не се заплаща след като премине цяла година, а в деня на беритбата и прибирането на реколтата. Урожая или реколтата от тези плодове, от тези видове имущество, реколтата от тези видове имущество се прибира веднъж годишно, дори ако след беритбата тя предстои в хранилищата няколко години, защото Всевишният Аллах е заповядал да се заплаща от нея дължимото в деня на нейната беритба. Изключени от това правило са плодовете и зърнените култури, предназначени за търговия. От този аят също така следва, че ако стихийно бедствие е погубило реколтата от плодове или зърнени култури до тяхното прибиране, то стопанина на урожая не носи отговорност за неплащането на зекят, след като реколтата е погубена не по причина на негово нехайство. От това също така следва, че се разрешава яденето на форми и зърнени култури преди настъпването на срока за заплащането на зекята. При това изяденото количество не се взема под внимание при определяне размера на зекята, тъй като той се плаща от реколтата, останала за времето на беритбата. Именно за това пейгамерът, саллаллаху алейхи васелем, е разпращал оценители, които да оценяват реколтата,
определят размера на дължимия зекят и са разрешавали на стопаните да оставят за семейството си една трета или една четвърт част от зекята, който са могли да консумират сами или да раздават на хората. Мненията на мюсюлманските учени улема относно зекята на плодовете и зеленчуците са както следва. Според Абдулла ибн Умар, Хасан ал-Басри, Суфян ибн Саид ибн Масрук ат-Таури и други от табиините, зекят се дава само на пшеницата, ечемика, фурмите и стафидите, като зекята се дава по време на беритбата. 10% от реколтата, ако не се напоява, и 5% ако се напоява и количеството им достигне 653 кг. Според тях, зекят не се дава на фъстъци, орехи, лешници и други подобни. Но, според имам Абу Ханифа, рахимахуллаху тааля, зекят се дава за всичко, което расте от земята и хората се възползват от него, независимо от количеството му, с изключение на диворестящите треви и неплододайните храсти и дървета. Според имам Мухамед ибн Идрис ибн Ашафи и имам Малик ибн Анас ал-Азбахи, зекят се дава за онова, което се използва обикновено като основна храна и може да се съхранява за по-дълго време, като пшеница, ориз, ечемик, царевица, фурми, стафиди и други подобни. Абу Юсуф и Мухамед Шайбани от месхеба на имам Абу Ханифа са на същото мнение, но при условие съответният продукт трябва да издържа на не по-малко от една година. Според имам Ахмед ибн Ханбел, зекят се дава на онова, което се мери, суши и съхранява за по-дълго време, като зърнени продукти, пшеница, ръж, ечемик, царевица, ориз, ядки, фъстъци, лешници, бадемови ядки, боб, леща, фурми, стафиди и хошав и други. Съвременните учени споделят мнението на имам Абу Ханифа, рахимахуллаху тааля, защото това е по-изгодно за нуждаещите се. В този случай на краткотрайните плодове и зеленчуци зекят се дава на съответната им парична стойност. 5% ако са напоявани изкуствено и 10% ако са напоявани по естествен начин. Събиращия зекята е длъжен да вземе средното по качество от реколтата. Не трябва да се вземе най-доброто от реколтата, както и не трябва да се взема най-лошото от реколтата. Следва да се избират средните плодове от всяка реколта и да ги вземат като зекят. Четвърто, стока. Това е всичко, което човек е приготвил за търговия. Било то недвижими имоти, платове, посуда, дрехи, автомобили и така нататък. Тук няма определени видове имущества, а се обхваща всичко, с което човек търгува. Всевишният Аллах е казал: Я ейюха алладина аману анфику мин тайбати ма касабтум. О, вие, които повярвахте, раздавайте най-хубавото от благата, които сте придобили. Сура Ал-Бакара, 2, 267 аят. Всевишният Аллах е повелил на своите правоверни раби да раздават от благата, придобити чрез търговията, а така също и от реколтата на онова, което е извадил за тях от земята Всевишният Аллах. Не бива да се натяква за раздаването на този, който го е получил. Раздавайте и бъдете благодарни на Аллах и опрощавайте някои дългове на вашите братя към вас, за да се очисти вашето имущество. Всевишният Аллах също така е повелил да се раздава от хубавото имущество и да не се раздава от качеството на в качеството на пожертвование по пътя на Аллах от лошото и разваленото имущество, което хората никога не биха се съгласили да вземат от тези, които са им длъжни със собственото, които са им длъжни със своето благосъстояние, освен ако не си затворят очите. От Самура ибн Джундуб ал-Фазари радиаллаху анху се предава: Фа инна Расул Аллахи салаллаху алейхи васалем кана ямуруна ан нухриджа садаката мин
الذي نعد للبيع. Пратеникът на Аллах ни повеляваше да даваме зекят на всичко това, което приготвяхме за продан. Този хадис е сведен от Абу Дауд, 1562. Мюсюлманинът трябва да оценява стоката си, която е за търговия, и да й дава зекята с останалото богатство, когато настъпи времето. От тези думи става ясно, че търговецът, когато дойде времето за даването на зекят, трябва да събере цялото си богатство, капитала вложен в търговия, и пресметне предполагаемата печалба от продажба на стоката на цена на едро. И след като стойността на всичко това достигне определено количество нисаб, равняващо се на 85 грама злато, собственикът е задължен да даде 2,5% от богатството си в парична стойност, а не в стока. Размерът на зекята тук представлява 2,5% или 1/400 част. Ако човек има имущество и желае да узнае размера на своя зекят, то трябва да раздели своята стока на 40 части и да плати като зекят една част. Освен споменатото, поименно богатство до тук, за което трябва да се плаща зекят, в свещения Коран е споменато и друго богатство под общото понятие имоти. Всевишни и всемогъщ Аллах е казал: «Худ мин амвалихим садакатен тутахирхум ва тузаккихим биха». Вземи от техните имоти милостиня, за да се пречистят, и с нея и да им се въздаде. Сура Тауба, 9-103 аят. Аллах, пречисте той и Всевишен, е повелил на своя пратеник, салаллаху алейхи васалем, и всички онези, които продължават започнатото от него дело, да вземат от техните имоти милостиня зекят, за да се пречистят с нея от греховете и порочния нрав, и да им се въздаде. Това помага да се усъвършенстват, те да си усъвършенстват вярата, подобрява нравствения им облик, приближава ги към правени деяния, увеличава възнаграждението им и увеличава възнаграждението им в живота им на земята и след смъртта, както и способства за увеличение на богатството им. Ако човек е купил земя с цел за продан, то той следва да заплаща зекят всяка година, независимо от това дали цената се увеличава или не. Дали той я продава или не. Следва да се определи обема на зекята всяка година по текущата цена на земята, и когато той има пари, то следва да заплати зекят. Ако човек няма пари, то следва да определи всяка година обема на зекята и след това, когато продаде земята, да заплати зекята в пълен обем. Ако мюсюлманин придобил недвижим имот с цел продажба, т.е. за получаване на печалба, то този недвижим имот, било то здание, сграда, апартамент, къща, дом или помещение, се облага с зекят по продажна цена. Зекята следва да се заплати, ако е преминала една пълна лунна година, откакто собственика или стопанина е решил да го продава, и акта на продажбата. Но ако недвижимият имот, здание, сграда, апартамент, къща, дом или помещение е придобито не за продажба, не за получаване на доходи и печалба, на него този недвижим имот, сграда, здание, апартамент, къща, дом или помещение повече не му е нужно и не му трябва, то не следва да се плаща зекят от получената сума. Но печалбата, която остава в него след изплащане на дълговете за период повече от една година, се облагат с зекят. Ако той похарчи това по-рано, откакто да премине една година, то не следва да плаща нищо. Заключение. Ако собствеността се придобива за търговия, то следва да се плаща от нея зекят след изтичането на една лунна година от момента на решението за продажба. Дори и ако не е изминала една година от този момент, ако пък не е имал намерение да получи печалба или доход от тази собственост, на него просто не му е нужна
и продавача повече от година не може да намери купувач, то той не следва да плаща зекят. Той трябва да плати зекят от получените пари веднага след изминаването на една пълна лунна година. И така, на кого се дава зекята? Аллах, пречист е Той Всевишен, в свещения Коран е казал: «Иннама садакату лил фукара и вел месакини вел амилине алейха вел муалефати кулубухум». وَفِي الرِّقَابِ وَالْغَارِمِينَ وَفِي سَبِيلِ اللَّهِ وَابْنِ السَّبِيلِ فَرِيضَةً مِنَ اللَّهِ وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ. Пожертвованията са предназначени за бедняците и за нуждаещите се, и за онези, които се занимават с събирането и разпределянето, и за тези, чието сърца се привързват към исляма, и за откуп на робите, и за длъжниците, и за разходите по пътя на Аллах, и за пътниците. Такова е предписанието на Аллах. Наистина, Аллах е всезнаещ, премъдър. Сура Ат-Тауба, 9:60 аят. Хората, на които е разрешено да се дава фитрата и зекята, са 8 групи. Бедняците, първата група са бедняците, фукара. Това са тези, които се не намират препитание за себе си и своите семейства, стигащо им за една година или имат много малко. На тях се дава колкото ще им стигне за една година. Второ, нуждаещите се, месакин, които притежават нещо, но се считат за бедни и тяхното състояние е по-добро от предишната група. На тях се допълва колкото да им стигне за една година. Тук трябва да направим едно уточнение. Между бедняка факир и нуждаещи се мискин има разлика. Някои от учените улема смятат, че тези категории са едни и същи, но други учени улема са казали, че факир е по-беден от мискин, тъй като факир е този, който няма нищо, докато мискин има нещо и дори нещо ценно, като например в свещения Коран е казано за групата месакин рибари. Амма сафинату факанат ли месакина яъмалуна фил бахр. Що се отнася до кораба, то той принадлежеше на нуждаещите се месакин, които се трудеха в морето. Сура Аль-Кахф, 18:79 аят. Трета група, занимаващите се с събиране и разпределение на зекята. Аль-Амилине Алейха. Това са онези, които събират зекята от хората, пазят го и го раздават на които заслужават със заповед на ръководното религиозно лице. На тях им се дава определена сума от зекята като заплата за извършената работа. Нататък, на хора, за да им се привлекат сърцата. Ал-муалифати кулубухум. Тези хора са два вида, невярващи и мюсюлмани. На невярващия се дава от зекята, когато има вероятност, че ще приеме исляма, или ако му се даде от зекята, той ще се спре с своите зли деяния срещу мюсюлманите и другите хора. А на мюсюлманина се дава от зекята, за да се засили неговата вяра и ислям. Той трябва да знае, че исляма е религия на взаимопомощта и връзката между хората. Нататък, робите, ар-рикаб, те са поробените, които имат подписан договор с техния господар, но нямат пари да се откупят. На тях се дава толкова, сколкото могат да се освободят от робството. А някои учени казват, че с парите от зекята могат да се закупят роби, за да се освободят. Също така, средствата от зекята могат да се насочат и за откупуването на пленените от неверниците мюсюлмани. Нататък. Хората, които имат дългове. Ел-гаримине. Те са два вида.
Или човек е задлъжнял, решавайки проблеми на мюсюлманите, или човек е задлъжнял, решавайки своите собствени проблеми. А длъжник, решаващ проблемите на мюсюлманите, е, ако човек е задлъжнял, решавайки проблемите на мюсюлманите, то на него му се дава имущество от зекята. Дори ако той е богат и способен да заплати дълга самостоятелно. И това е поради причината, че той е решавал проблеми на мюсюлманите, а не е преследвал своите лични интереси. Б. Длъжник, решаващ своите лични проблеми. Например, човека няма къде да живее и наема жилище за 500 лева. Съответно, става длъжник на този, от който е наел жилището. Но това се отнася само за тези хора, които не са в състояние сами да изплатят този дълг. Ако той е в състояние самостоятелно да изплати своя дълг, то на него не му се дават средства от зекята. Разходи по пътя на Аллах. Фи себи или лех. Това са разходите, свързани с борбата по пътя на Аллах, за да се издигне Словото на Всевишния Всемогъщ Аллах над всичко останало. Учените улема казват, че в тази категория също така влизат хората, т.е. студенти и други, посветили себе си на търсене и придобиване на шариатско знание. На търсещите знания се дават пари от зекята в такъв размер, от какъвто те се нуждаят. Това е така, защото търсенето на знания е джихад по пътя на Аллах. Що се отнася до човека, който е решил да се посвети на поклонението ибадет, то на него не му се дават пари от зекята. От тук разбираме превъзходството на знанието над поклонението. И накрая пътниците ибн Сабил. Това са тези хора, които не могат да намерят пари, за да се приберат у дома си. На тях се дава от зекята толкова, сколкото може да се приберат до дома си. Важно, много важно. За предпочитане е зекята да се дава на нуждаещия се брат, чичо, вуйчо и други роднини. След това на съседи, колеги, на бедняците от града. За тях в сила са както зекята, така и садакът ел-фитър. Даването на зекят на бедняците от друг град, когато в техния град има нуждаещи се, е мекрух. Раздаването на милостинята садаха обхваща първо собствения семейен кръг и чак след това влиза в общия ред за подпомагане. Значи, раздаването на милостинята садаха обхваща първо собствения семейен кръг и чак след това излиза в общия ред за подпомагане. Така че зекятът, който се дава на роднини и съграждани, може да се даде и на други, ако се прецени и е видно, че има по-нуждаещи се от тях. Но трябва да се отбележи, че най-голяма награда саваб за даването на зекят ще получи онзи, който дава зекята на своите нуждаещи се роднини. Именно в това се състои същността на милостинята садака, което е най-голямото благодеяние, обединяващо роднините. И не на последно място, преди да завършим, на бащата, дядото, майката, бабата, внуците, зекят не се дава. На бащата, дядото, майката, бабата, внуците, зекят не се дава. Екулю каули хада ва астагфиру Аллахи ал-азим ли ва лекум ва мин кулли дзенбин фастагфируху иннаху хува ал-гафуру рахим. И след като ви казах тези мои думи, отправям дуа към великия Аллах да опрости на мен и на вас всички грехове. Затова отправяйте дуа за опрощение към него, защото наистина той е всеопрощаващ и милосърден. Ассаляму алейкум ва рахметуллахи ва баракату.